Днес е 25, но всъщност не е 25, а 24, защото го снимаме в четвъртък, как ви го гледате в петък. Но нека приемем, че е 25 днес. Точно преди една година ние се завърнахме в този канал, защото ако не знаете, всъщност снимаме от 2012-та. Но никой не помни. И всъщност първо снимах аз и после дойде Иванката. Така че е един забавен факт, който може би не знаете. И още един забавен факт, канала на Криси Иван беше Криси и се пише Криси 981 и отначало се наричахме... Защо се пише Криси 981? Да, не, в смисъл още бяхме ленивците. След това бяхме Brain Freaks, след това бяхме... Даже ако видите в Facebook страницата ни е Brain Freaks 8 или Brain Geeks, не знам, нещо такова беше. Беше много зле, да. Беше много зле положението. Така че затова решихме да спрем за определено време, да може да се върнем после, където някакви по-горе-долу стойностни клипове. Направих така, Иване. Тази една година станаха много неща. Първо направихме 1000, 2000, 3000, 10 000 абонати. 24 декември вече направихме 23 или 24 декември направихме 1000 абонати, после почнаха много струват и вече имаме 10 000 абонати. Следно, че сега в един клас съм по 26 човека, 26 човека по 7 човека по 7 паралелки, 182. По 5 курса. 910. В една гимназия има 1000 човека, т.е. нашите абонати са 7 10 гимназия. Друго, което се случи е, че ходихме на български срещи, където... Аз бях на една. Аз бях на две, но... Точно преди една година. Ние решихме да направим едно нещо, което да отворим след една година. Ваката. И пише don't. Само don't, не пише don't touch. Долу пише touch ID. Don't. Забравя съм да напиша open. Написахме да не го отваряме преди 25 и това са някои от целите ни, които искаме да постигнем за една година. Които мисля, че доколкото си спомням, постигнахме. Интересен факт, мислихме да снимаме на английски, затова всичко е написано на английски. Нека сега да го отворим. Напишеме не напълно. Казах ти да напишем. Първото нещо е да направим 1000 сабскрайбъри. Което тогава казахме да напишем 5000, но решихме да не бъдем прекалено... как се казва? Самонадеяние. Да. И, нали, но дори бяхме мислили 5000, в момента имам 10 000. Следващата цел е да направим поне 20 видеота и да ги сложим в YouTube. Да ги качим в YouTube. Не да ги сложим в YouTube, да ги качим в YouTube. Да имаме колко клипа? 65. Глупости 40 и нещо са. Общо имаме 65. Нашата цел е била 20. Не, тя са 50 и нещо, защото всяка седмица от годината сме. Ми, да. Мисля, че сме пропускали най-много една или 2 седмици. През цялата година, което... Смисъл е... Сметните, че сме двама и когато сега снимаме двамата. Някои хора, между другото, казаха, че е по-лесно, когато се снима двама. Нека ви обясним нещо, не напротив. Не, много готово, защото всеки път се почва сниме. Не това, не се снима това, не искам да правя това. Трябва да се съобразявате с това и... Трябва да съобразявате кой кога е свободен, кой кога му се снима, кой кога може да дойде да снима, кой няма да забрави фото. Кой няма да забрави поставката за това, което се завинтва на фотоапарата, защото сме двамата. И в момента нямате статив и използвате книги. Книги, да. И да се съобразявате. Единственото хубаво, че има който да държи камерата. Другото, което е абсолютно никаква разлика няма в това... И също така, друго особено хубаво нещо, че когато печелим пари, толкова много пари трябва да ги делим. Нещото отгоре. Да, така че, който казва, че да снимате по двойки е по-лесно, не е така. Не си купим оборудване за YouTube. Сме скупили камера и софтбоксове. Т.е. камера сме скупили, не сме скупили микрофон и софтбоксове. Това сме го изпълнили до половината, защото сме махай се тъпо слънце! Сме си взели две камери, които са хубави, с два хубави обектива. С два хубави обектива. Имаме друго... Какво оборудване? Взехме си две GoPro-та, които да снимаме daily vlog каналите си, така че като за една година имаме доста хубаво оборудване, така че... Да, изпълнили сме го. Да започнем да вземем пари от YouTube. Не ни позволим да говорим за това, но сме започнали да вземем пари от YouTube до някъде, така че и това сме го изпълнили. Не си представите в смисъл големи пари, нещо символично, буквално. Буквално символично. Да снимаме с други от влогъри. Така, снимахме с Анита, с Даниела, с Габриелчето и с Борис. Другата седмица очаквате да има някаква изненадка. Така, от клипчета, защото ви направих клиповете с Борис Габриел, не сте видяли. Така че ще видите другата седмица. Вау.
тези цели, които сме си задали за тази година. Да напишем ново такова. Така, ние отиваме да напишем целите за следващата година и ще гледате подобен клип другата година. Ако клипът ви е харесал, може да го харесате. Ако ние сме ви харесали, може да се абонирате, защото помагате супер много на нас. И това е, мисля, че чао! Don't believe me, just watch.